училище? И на дървените джуджета ги няма? Сега са покурви. Лъгаш ми на секс? Да, и мен опънаха. Само слабите матцета напълват мъжката уста с слюнка. Ти си пълничка, но аз имам ябълки за отслабване. Сериозно ли са за отслабване? Да! Ама това не ти е някаква измама, като ния реклами по телевизията. Искаш ли да заръбаш една? Ще станеш тънка като Ариана Гранде. Мамичката ми! Чиба, оставете я! Ще извадя пушката! Няма да ми кълнете ябълчичката! Ето я! Боже, жената побъркаха! Напъна ме!